Бог направи грях този, който няма грях, за да станем ние правда пред Бога. Когато осъзнаеш греха си и си уплашен от него, не трябва да му позволяваш да смущава съвестта ти. Това води единствено до отчаяние. Вместо това, точно както осъзнаването на греха ти идва от Христос, така трябва да положиш обратно греха върху него, за да бъде съвестта ти облегчена. Така че бъди внимателен и не ставай като заблудените хора, които позволяват на греховете им да ги хапят и да изядат сърцата им. Те се опитват сами да освободят себе си от тях, като тичат напред-назад и вършат добри дела. Но ти имаш начин да се освободиш от греха си. Служи го върху Христос с вярата, че Христовите рани и Христовите страдания са платили за него. Както казва Исаия, Господ положи на небето беззаконието на всички ни. Апостол Петър казва, че самият Христос понесе греховете ни на дървото. И апостол Павел казва, Бог направи този, който няма грях, грях за нас. Трябва да разчиташ на тези и на други стихове с цялото си сърце. Колкото повече те измъчва съвестта, толкова повече трябва да разчиташ на тях. Ако не направиш това и се опиташ да успокоиш съвестта си чрез собствената си скръб и покаяние, никога няма да намериш мир и накрая ще бъдеш напълно отчаян. Ако се опиташ да се справиш с греха си в съвестта си, оставиш го там и продължиш да търсиш в сърцето си, греховете ти ще станат твърде тежки за теб. Ще ти се струва, че те ще живеят вечно, но когато мислиш за греховете си като за положени върху Христос и смело вярваш, че Той ги е победил чрез своето възкресение, тогава те са мъртви и погребани. Грехът не може да остане върху Христос. Неговото възкресение го поглъща.